Професор Христина Янчева, ректор на Аграрен университет Пловдив, който е най-големият държавен университет, обучаващ кадри в областта на земеделието. Аз започнах своето образование в Аграрния университет и цялата ми кариера е преминала в този университет, където се занимавам основно с научни изследвания в областта на земеделието. За мен един от основните акценти в моята работа беше биологичното земеделие или новите технологии, които са свързани с опазване на околната среда. Ние като университет разполагаме с агроекологичен център, в който обучаваме студентите в областта на биологичното земеделие, което е акцента на това събитие. Събитието, което се организира от фирма Кортева, е една много добра инициатива, за да покаже ролята на жените и да оцени тяхното място в областта на земеделието, защото това е един мъжки отрасъл, в който работят повече мъже, но жените също се включат активно, не само с работа си на полето, но и с такива, които подготвят кадрите. Искам да кажа на младите момичета да не се отказват, защото професията, която ще получат, е една благородна професия. Професия, която е свързана с прехраната на хората, професия, която е свързана с опазване на природните ресурси и не по-малко благородна професия от лекарската професия.